Ето това е дворец за Холбург в Виена, най-величественият дворец. Тук, където са били всички руски крале, австро-английски крале, където се решава съдбата на много случаи на цяла Европа. Цялата династия на Холбургите е била в този дворец. Дворец за Холбург. Не можеш да дойдеш тук и да не го видиш. Но най-емблематичното място, естествено, в Виена. Има и други дворци, но дворец за Холбург е емблематичен за града.